Здравейте, уважаеми зрители! Лятото все по-настоятелно напомня за себе си. И това може единствено да радва ценителите на този сезон, сред които признавам си съм и аз. Така или иначе, вече е юни и както всички знаем, няма връщане назад. Затова нека се радваме на предстоящите летни дни. Още повече, че лятото спокойно можем да определим не само като сезона на отпуските, но и като сезона на фестивалите. Съществена част от националния културен календар заемат фестивалите, провеждани в България под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. Именно от програмите на тези фестивали и шампионати са включените в днешния брой на Балкан Фолк изпълнения. Ето какъв е нашия музикален избор за днес, с който смятаме да ви зарадваме, по-макар и дистанционно. Днес Балкан Фолк ще започне с представенето на дует фолклорна усмивка при формация за автентичен фолклор Куклици град Пловдив. След Мелек и Павел за вашето зрителско внимание ще се борят и певиците от фолклорна група Германея към Народно читалище Просветен лъч 1905 град Сапарева баня. Днешният сценарий включва и танца шопски ритми в изпълнение на фолклорен танцов състав Тангра към Народно читалище Искра 1872 с село Попинци, община Панагюрище. Втората половина от днешната ни телевизионна среща е предвидена за пълния регламент на класацията Песен на месеца. Представихме ви избраните за това издание на Балкан Фолк фолклорни изпълнения. Всички те са концертни записи от провежданите под егидата на ЕАФ фестивали и шампионати в различни градове в България. Макар и виртуално, може да се почувствате като на фестивал. И това е напълно постижимо с видеозаписите, с които се надяваме, че ще успеем да ви зарадваме и днес. Време е да започваме, скъпи приятели, с първите ни участници в това издание на предаването. Те са 14-годишната Мелек Ерен и 12-годишният Павел Димитров. И двамата са от Пловдив, част от формация за автентичен фолклор Куклици и участват заедно с Виолета Щерева, която е техен художествен ръководител. Представям ви тяхната фолклорна усмивка. She
от сцената на Балканския шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода, който ежегодно се провежда в Хисаря. Сега продължаваме напред и отиваме в Велико Търново, градът домакин на Старопланински събор Балкан Фолк. Предстои ни да видим фолклор на група Германея от Сапарева баня. Художествен ръководител на формацията е Стойка Костова. Това е един от съставите, с когото екипът ни има дългогодишни творчески отношения. Да видим и чуем представителите на града, известен със 103 градусовия си гейзер. Моля да се представите. Аз се казвам Стойка Александрова Костова, град Сапарева баня, към читалище Просветен лъч, фолклорна група Германия, читалище Просветен лъч, 1905 година. Колко километра пропътувахте, за да стигнете до тук? 500 километра, майче, припътувахме, за да стигнем тук при вас. Защо? Какво ви води? Води ни, понеже имаме големо желание по ваша покана, идваме и сме автентична група, акапелно си пееме, самодейци сме и затова имаме желание вече поддържаме традицията за песните, народните песни. Кога започнахте, кога създадохте състава? Състава се 2012 към читалище Просветен лъч, а преди години бяхме друга група, вие знаете. 2005 година почнахме тогава. Какво е специфичното на вашите песни? На нашите песни са акапелно, ние повече пееме и пееме си ги от нашия край. Житварски песни, тази където е пеяхме, Пладнина е брайно, Слана е паднала, тия са акапелни песни. А от кого ги знаете? Знаем ги от нашите свекърви, баби, прабаби. Тук преди 2-3 седмици ходихме при една женичка, пак тая песен, къде запали Доне Борна, тая ни е нова песен и почваме така вече да си пееме акапелно. А записвате ли ги тези песни, съхранявате ли? Да, съхраняваме си ги, имаме си на телефончетата, снимаме, така. Колко песни имате такива от Сапарева баня? Имаме 15-20 песни и сега повече държиме на тези песни.
акапелните. Също обучаваме и три дечица имаме. Точно това исках да попитам, задава ли се младо поколение? Да, да, създаваме. Искахме да ги доведем, обаче пътуваха някъде на друго место и не можаха да дойдат. А сега в Стъпарева баня ще има също фестивал и с нас ги обучаваме същите песни да пеят с нас. А да ви очакваме ли и на другите фестивали от голямото семейство на Еврофолк? Да, ще дойдеме. Като ни поканите, специално идваме. Благодаря ви, ще ви очакваме. Да. Благодарим ви за вашето гостоприемство и за наградите, които ни подарихте. Много ви благодарим. Тръгнахме от Хисаря, минахме през Велико Търново. Хайде сега заповядайте с нас и в курортния комплекс Свети Влас. Лято е. Ето защо ви каня на сцената на Европейския шампионат по фолклор Еврофолк, който традиционно се провежда през юли. Очаква ни среща с фолклорен танцов състав Тангра, чието изпълнение аз лично нямам намерение да пропусна. Ръководител на състава е Мария Терзийска. Нека да видим сега един от най-силните състави в историята на Европейския шампионат по фолклор. Thank you.
да опни ми, тропни ми, мога на папути. Опни ми, тропни ми, мога на папути. Че не мога, забуда да ида. Че не мога, че не мога, забуда да ида. Отпия, отпия, пустия гене. Сакая ми, сакая ми, белото лице. Че не мога, че не мога, забуда да ида. Отпия, отпия, пустия гене. Сакая ми, сакая ми, белото лице. Себър, Слънчев бряг, Поморие, Свети Влас и Бургас ви очакват. Заповядайте и запишете имената си в конкурсните и съпътстващите програми на 10-то юбилейно издание на Световния шампионат по фолклор World Folk. От 20 до 30 август 2020 година в едни от най-живописните български черноморски селища, хиляди участници от цял свят, от различни континенти и държави, етноси и религии, наследници на древни култури и носители на националните си фолклорни ценности ще дадат своя принос за съхраняването на културната памет на човечеството. Добре дошли! В преградката на Странджа планина и на брега на Черно море. Добре дошли и дайте своя принос за запазването и разпространяването на фолклорното наследство. 17-то издание на Черноморски събор Еврофолк ще се проведе от 2 до 7 септември 2020 година в Царево и Китен. Съборът е със състезателен характер, част от музикални празници Еврофолк и с ежегодно участие на хиляди певци, танцори и музиканти от стотици български чуждестранни фолклорни състави. Заповядайте и нека заедно да запазим жива родовата памет! Вече сме в класацията Песен на месеца и предстои да я видим в пълния й регламент. Следва да ви припомня кои са четирите песни, които участваха в класацията ни през месец май. След това ще излъчим резултатите, ще ви изтеглим жребия, ще ви запозная и с новите четири предложения, които участват в класацията ни през месец юни 2020 година. Сега първото, с което ще започнем, е припомнене на четирите песни, участвали в борбата за вашите гласове през миналия месец май. През май 2020 година в класацията Песен на месеца участваха песните. Като първо предложение слушахме «Сред село дошло младо търговче» в изпълнение на Деляна Манева от град Садово. Претендент под номер 2 в същата класация и през същия месец беше и песента «Хем речи Момнеле», пее фолклорна група «Върбински извори» към Народно читалище Братан Шукеров, 1953, село Върбина, община Мадан. Продължаваме с припомненето на третото предложение за месец май 2020. «Завило се Вито Хоро», пее Калинка Рачева към фондация «Съпричастие», град Варна.
Остана да ви припомня и четвъртата песен от класацията «Песен на месец май», абревие «Момчетие». Песента е от репертуара на смесен битов хор към Народно читалище «Напредък 1869», град Пирдоп, област София. Така изглеждаше нашата класация през месец май. Сега дойде моментът, който е вълнуващ за всички, включително и за мен, в който да съобщя резултата. Според броя на гласувалите, победител през месец май 2020 година е 12-годишната Деляна Манева. Талантливото българско момиче от град Садово и е възпитаничка на Дафина Петрова. И така, през месец май песента, която спечели, е «Сред село дошло младо търговче». Честито казваме на Деляна, която успя да се изкачи до върха на нашата класация. Поздравления за нея и за нейния художествен ръководител и за всички, които са гласували за младата и талантлива певица, разбира се. Приятели, стигнахме и до момента с менчето. Време е да разберем кои са телевизионните зрители, които ще спечелят нашите музикални награди. Това са DVD-та с фолклор. Шанс да са сред късметлиите. Имат тези, които са гласували за една от песните, независимо кое място е заела тя в класацията. Няма да губя излишно време и да ви затрупвам с повече приказки. Започвам да тегля талоните. На първия от тях името, което е изписано, е на Мария Варадинова от Свиленград. Честито казваме на Мария Варадинова от Свиленград. Така, кой ще спечели втората ни награда, за кое красиво кътче на страната ни ще пътува? За Силистра. Отива при Веселин Николов. Честито казваме и на Веселин Николов от Силистра. Остана само още една награда и тя ще е за кого? Тази награда ще е за Миглена Атанасова от град Пордим. Честито казваме и на Миглена Атанасова от град Пордим. Приятели, честито на късметлиите казваме. Ако вие не сте сред тях, може да гласувате за четирите песни, които ще видите в следващите минути. Това ще ви даде шанс да спечелите награда от нас. Първата от тях, първото ни предложение е Хемрече Момнеле, фолклорна група Върбински извори пее тази песен. Формацията работи към Народно читалище Братан Шукеров 1853. То се намира в село Върбина, пък село Върбина се намира в община Мадан в красивите Родопи. Thank you.
И така, скъпи приятели, време е да обявя и второто предложение. За втори месец в нашата класация ще гледаме песента «Вило се вито хоро», пее Калинка Рачева към фондация Съпричастие, град Варна. Пожелаваме и успех! След второто е време и за третото предложение. Песента ще гледате за първи път в класацията. Автентични фолклорни феномени. Група Автентичен фолклор към средно училище Любен Каравелов, град Пловдив. Така изглежда визитката на следващите изпълнители. Bye.
хубави песни неусетно стигнахме и до четвъртото предложение – «Стани, Яно, стани, мила Севдо». Пее ансамбъл «Разложки мераци» към Сдружение «Разложки мераци» – град Разлог. Разбира се, успехи на тях! Приятели, стигнахме до момента, в който трябва да се разделим. Аз ще ви припомня, че на телефон 062 62 34 64 очаквам вашите гласове. Може да ни пишете и на адрес град Велико Търново, пощенска кутия 27 за Балкан Фолк. Третият вариант за връзка с нас е в интернет на адрес balkanfolk@eurofolk.com. Сега е време да си кажем довиждане. До следващата седмица по същото време и не забравяйте да се радвате на лятото.